Уважаеми дами и господа, ученици, дори официалните гости, нашето послание от Фитнес Мания за всички вас е: играйте в футбол, баскетбол, волейбол, дигайте тежести, тичайте, защото всеки вид спорт подобрява физическата ви форма и всъщност това е идеята на фитнеса и Фитнес Мания. Да бъдем по-здрави, да бъдем по-силни, за да се справяме с трудностите в живота. Моя квартал Младост 2, това е място, където аз се набирах на лостовете, на успоредките, биех се почти всеки ден в междучасията и допълнително след училище свирах на китара, пишеха ми шестици, пишеха ми и двойки. Това е мястото на моята младост, това е мястото на всеки един от вас, млади хора, откъдето може да започнете да тренирате, да водите своя здравословен начин на живот и да направите мускули като мене. Ти е моят тренинг подат. Не, че не ти подат, правилна стратегия. Виж какво важното е, че си си по допинг контрол трябва. Какъв допинг? Допинг контрол трябва, виж, че се напикал. Гледа, снимай, гледай, напикал си. Не те съм. Ама и гар съм. А, ти се осрадваш.
трябва да тренирам сега и да водя тренирам.